Песен втора Космическото проявление. Омнамо, багавате, васудева я. Глава първа първата стъпка в осъзнаването на Бога. Скъпи ми царю, Шришукадеял го сва ми рече: Въпросът, с който ти вниманието ми привлече, е славен, защото носи благо на всички хора. И няма съмнение, че на този въпрос отговора е най-важната тема, която да се слуша трябва и от всички трансценденталисти се одобрява. Хората с потънало в материята внимание са слепи за истината, най-висшето познание и до смъртта с така наречени приятели дъвчат празни светски теми, императоре. Животът на такива семейни завистливи минава нощем или в спане щастливо, или в отдаване на сексуални отношения а денем са под непрестанно напрежение как да изкарат парични средства, за да поддържат своите семейства. Хората от знанието за душата лишени не се запитват за екзистенциалните проблеми, привързани към пешки на шахматната дъска, каквито са собственото тяло, жена и деца, и макар уж да са опитни и учени те клети, за неизбежното им унищожение са слепи. О потомоко на барата, о Махраджа Парикшит, свърх душата в сърцето на всеки върховната личност, който е Всевишният владетел, винаги отстранява страданията на живите същества и с добро ги дарява. За него трябва да се слуша от източници надежни, той трябва да се възхвалява с слова прилежни и да бъде помнен особено във времена опасни от тези, които искат да са наистина безстрашни най-висшето съвършенство на човешкия живот, постигано чрез пълно знание и анализ дълбок на материята и духа и разликата между тях двете, чрез практикуване на мистични сили в световете или чрез съвършеното изпълнение на предписания дълг, е да се помни божествената личност при самата смърт. Мъдреците надраснали обословените от гуни състояния, преминали отвъд принципи, правила и предписания, от разговорите за Бога огромна наслада извличат. Тях описанията на Неговата слава ги привличат. В края на два пара юга аз изучавах сам великото допълнение към ведите и тяхна същина. Известно с името Шримат Багва там от два и паяна в дева, моят свят баща. Шука дева го свами към Махарджа Прикшица обърна. Мой скъпи царю, макар че бях установена с твърдо, на позиция трансцендентална бях привлечен към забавленията на Кришна Бога предвечен и поради това още по-голямо удоволствие получих, като Шеримат Багва там от моя баща изучих. Същата тази Багавата порана най-висша ще рецитирам пред теб, защото си предан на Кришна. Онзи, който слуша с уважение и внимание, на Шеримат Багава там святото послание, постига вяра неподатлива на отклонение – в Бога върховен, даряващ със спасение. От царю, постоянното възпяване на Божието свято име, следвайки стъпките на великите авторитети необорими, е несъмненият и безстрашен път към успеха за всички, включително които са освободени от желания себични, онези, що желаят всяко материално наслаждение и от трансцендентно знание постигналите удовлетворения. Каква полза от дълъг живот пропилян, в година след година неопитен блян, по-добре миг осъзнаване, който поставя начало на търсене на истинския интерес на боляло. Светия цар Катванга като чувеста, че му остава само миг едничък до смъртта, веднага от всички материални дейности се освободи и с достоинство при нозете на върховния се подслони. А твоят живот, Махараджа, сега е ограничен до още 7 дни, през това време можеш да сториш онова, което бъде най-добър живот ще ти дари. Когато краят на живота на човек наближи, той трябва да е смел и от смъртта да не се бои, но също трябва всички привързаности да разсече и от желанията на тялото си тленно да се отрече. Дома си трябва да напусне без отлагане и да практикува себеувладяване, къпайки се редовно на място свещено и там пречистен да седи усамотено. След като човек седне по горе, споменатия начин, трябва да накара ума си да помни буквените знаци на трансценталния звук Омкара Пранава. И като процес на дишането и ума си овладява, той трансценденталното семе не бива да забравя. Постепенно умът става удохотворен и отдръпнат на сетивата от властния плен, които овладени са от интелигентността, потънал в материалност допреди това и в служене към върховния може да се вглъби и в духовното съзнание да се установи. Сетне ти трябва върху крайниците на вишно да медитираш, последователно като да помниш цялото му тяло не спираш. Така умът от всички сетивни обекти се освобождава и нищо друго за съзерцание не трябва да остава. Понеже Върховният Бог Вишно е истината окончателна, умът напълно се успокоява само в него, следователно. Човешкият ум винаги е вълнуван с и незгода от качеството страст на материалната природа и от нейното качество невежество е объркван. А от тези концепции има надежда да се преобърнат, що мумът се свърже с вишно и така се успокои, като от замърсяванията им се освободи. От царил, като следва тази система за помнене на Бога и се установи в навика да вижда личната му форма, човек много скоро може предано служене да постигне и допрекия подслон в нозете му да се издигне. Щастливецът, какъвто цар парикшите, продължи нататък любознателно да пита. Обрамине, моля те, подробно опиши, как и къде трябва умът да се вглъби и как разбирането да се установи така, че мръсотията да се премахне от ума. Последният начин отговори Шукадева Госвами, човек трябва да овладее седящите пози, асани, да регулира дишнето чрез югийска пранаяма и така господар на ума и сетивата си да стане. Сетне с интелекта си, когато опит на трупа трябва да насочи ума си към вират рупа. Това гигантско проявление на материалния свят е, на абсолютната истина всъщност на гата, миналото сегашното и бъдещето на земното време, човек може така в този свят да възприеме. Гигантската вселенска форма на върховната личност на Бога в рамките на тялото на Вселенската обвивка от седемте материални елемента покрита е известна в този материален свят като обекта на понятието Вират. Знаещите казват, че планетите Патала на този Вселенски Божи облик са стъпалата, планетите познати като Раса Тала са неговите пети и пръсти на краката. Клезените му са планетите Махатала, а пръстите му планетите Тава-Тава. За колене вселенската форма е избрала планетарната система на име Сутала, а двете и бедра, които са така големи, са Витала и Атала планетарните системи. Махитала е нейният халбок, а космосът пъпът и дълбок. На гигантския вселенски облик градта с небесните светила Слънце и Луна – Планетите Махар са неговата шия. Планетите Джанас на устата му се ширят. Планетите Тапас са челото му високо, а най-висшата система Сатия Лока е главата на Бога с нетленна слава, който хиляди глави притежава. Неговите неизброими протегнати ръце са водените от цар Индра полубогове. Неговите уши безмерно дълбоки са десетте на брой различни посоки. Разпространяващия се в материята звук е всъщност неговият се проникващ слух. Двамата швини комари в този свят са ноздрите с които той усеща аромат, който е неговото повсеместно обоняние, а устата му на огъня сияние. Сферата на космическото пространство с очните му кухини, а очната ябълка вътре слънцето, отдето светлина строи. Неговите клепки са мигновенията на деня и нощта, а на движенията на веждите му в красивата дъга живеят Брама и останалите висши богове. Непцето му властелина на водите Варуна е, а дето има есенция, сладост и сок, там навсякъде е езикът на Бог. Казва се, че ведическите химни са мозъчните му гънки проходими, а неговите челюсти са Богът и яма, смъртта от която спасение няма. Изкуството на любовта са неговите наредени като перли зъби, а усмивката му е майя, която с чара си всеки може да погуби. Целият този велик океан на материалното творение е неговият поглед върху всички нас с благоволение. Скромността е неговата горна устна, копнежът бърдичката му изкусна, набожността е неговата гръд, а липсата и пък му е гърбът. Барма, от който са се създали – съществата е неговите гениталии. Митър варуните от своя страна, пък неговите тести си са. Кръст му са необятните океани, а планините костите му голями. О, царю, реките са вените на гигантското му тяло. Дърветата са космите, с които е покрито цяло. Диханието му е движението на въздуха му гъщо, а отминаващите епохи са неговите движения също. Действията му са реакциите породени от трите гони на материалното творение. О най-добър е сред кур от текнещите от вода, облаци се косите на неговата глава, одеждите му са всеки залез и всяка зора, интелигентността му е причината за света, а неговият красив ум това е луната, която за извор на всички промени се смята. Съзнанието на вездесъщият Бог се проявява, като махат татва, така експертите заявяват. Рудрадев е неговото его, а следните животни кон, мулек, камила и слон са неговите ногти. Дивата фауна и всички бозайници четири ноги намират се в областта на пояса на Бога. Многообразието от птици символизира изящната артистичност, която от него извира. Ману, бащата на човечеството в цялата Вселена за стандарта на интелигентността му е емблема. Човешкото общество е където Бог се проявява. На хората в сърцата любовта към него разцъфтява. Гандарви видя дари ангели чарани. Представят музикалните му ритми подбрани. А демоните, войни с сила неустрашима, загатват каква юначност дивна в него има. Браманите са навират пуруша лицето. Акшатрите смели войни са ръцете. Вайшите, търговци-семеделци са му бедра. А шудрите са под закрилата на неговите стъпала. Всичките обожаеми полубогове са от него завладяни и дълг на всеки да го умилостиви са жертви подбрани. Ето така аз ти обрисувах както мога грубата материя като гигантски образ на Бога. Желащите освобождение към него си насочват ума, защото без друго не съществува нищо повече в света. Човек трябва своя ум върху върховния да концентрира, който единствено безкрайни проявление се разпростира както обикновените хора в сънищата свои, създават въображаеми проявления безбройни. Човек трябва върху него да медитира единствено, който е всеблажената и абсолютна истина, иначе ще бъде подведен и ще стане причина за собствената си деградация неумолима.